стандарта на живот съвременния, свързан ли е с раждаемостта и с демографския срив? И какви са тия фактори? Да, стандарта на живот, това, което ти питаш, според мен влияе, но то дори не е просто като стандарт. По-скоро го виждам като много възможности, на които един млад човек, дори ако някакъв така и обзор направим, въобще последните години, много думите се предефинират за семейство, за любовта, въобще отношението към децата. Децата, кой притежава децата? В смисъл, това също много се измества. Нали, докато преди децата са на семейство, те са, нали, естествения плод на едно семейство. Докато вече се виждат доста фактори, които влизат в самата територия на семейството. И за стандарта, мисля, че не толкова стандарта, колкото многото възможности или неща, които стоят пред човека, които в някакъв смисъл му казват, ето ти толкова неща можеш да постигнеш, но ето това ти да имаш семейство, би те спрял. Напоследък изкачат и така моята съпруга ми беше споделила, че изкачат реклами, да кажем, към жените, че ето ти можеш да си замързиш яйцеклетките, сега можеш да се отдадеш изцяло на кариера, себеразвитие, пък ето след време може да решиш да имаш деца. И дори има и такава статистика, че вече над 400% се е покачило като жени, които взимат това решение да си замразяват тези клетките, но само 5-6% от тях реално стига до това да има дете в бъдеще. И въобще виждам много така предефиниции, дори малко детето като вид, все едно си взимаш аксесуар или домашен любимец, или малко е брутален този това сравнение, но точно така се възприема, нали, че едно дете е малко като в един момент, че е нужно да има човек дете, затова по някакъв начин, ето, медицината се е развила, технологиите, и те могат да направят възможно, нали, невъзможното да го направят възможно. И хората разчитат на това. Явно самия начин на мислене, самите модели вече в обществото са достигнали до такива образци, на които хората подражават. Реално по някакъв начин постоянно е стимулирано на човека егото, което е всъщност и желанието му да опита от живота днес и сега до края във всички посоки. Жените, както ти спомена, с тяхната кариера или с това да бъдат свободни, нали, от домакински грижи, от грижи, да, за деца, което пък, между другото, в много негативна светлина се показва това за една жена, да се затвори вкъщи с детето, да бъде майка. Всъщност неща, които са реално най-присъщи за жената и най-близки до нея. В днешно време сякаш по-скоро се гледа като нещо обвързващо, като някакъв товар, като нещо негативно. Да.